Цепима. Как? Цепима. Как? Тепер сме ойшкурой се има. Ишче. Ишкурче. Това е што сленг. Така не е нищо. Така не е што? Не, не, не жа, пас. Не е што. Ти што е глас, Панис? Пала. Не. Това ще разетец. Не ще разетец. Ти какво що? Не и що? Ако че да ще той пусти? Не, не, тупаеш. Не и що, Ирги. Па да уси да си. Така да ще му разетч. Да, не пускай ти що. Йо, и що? Я.